Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни по RMTV, както и в социалната мрежа, в Facebook страницата на телевизията RMTV News. Сега продължаваме на тема избори. Днес стартира предизборната кампания. А какво да очакваме от политическите партии? Коментар сега от доктор Петко Петков от изследователски център Спектър. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители! Докторе, започва серията от предизборни обещания. Чухме това, което като заявки дадоха и водачите на листи, и лидерите на политически формации. Какъв е вашия прочит? Какво да очакваме от тази кампания? Ако изборната кампания се лечи от началото и може би трябва да очакваме още от същото. Виждате, че дори в началото на предизборната кампания, когато обикновено повечето формации дават своите послания, какво биха направили, какво биха променили, дори в този момент по-скоро се изместват тези теми с такива междуличностни нападки и обиди. И най-вероятно през цялата кампания ще бъдем свидетели на очерняне на опонента, грозни думи, епитети, с които ще се замерят и нищо свързано с идеите, програмите и целите, които са си поставили тези партии. Иначе, може би тази кампания ще бъде и по-различна, защото като че ли апатията сред хората вече е доста голяма или дори бих казал не апатия, може би хората не алтернатива за кого да гласуват, но ще видим в целия разгар на кампанията дали пък няма да ни опровергае някоя формация и да наистина да заложи на политическото, на целите, на програмите, без да обижда, но това предстои да го видим. Иначе сега предстои през този месец доста коментари и анализи да правим и предстои да видим какво ще се случи, но не започва наистина положително кампанията. Не започва и това, което как виждате да и президентът вчера каза, че призовава политическите формации да не използват черен пиар за предизборните си кампании. В случай, че това реално се случи, мислите ли, че основната черна кампания ще бъде между ГЕРБ и Продължаваме промяната, имайки предвид тяхното доскорошно управление? Абсолютно така съм чертава и както вие споменахте, освен тези две формации с кампаниите за очерняне една срещу друга, така демократичната общност под ясната, така ще се опита, пак гледам, че започнала с господин Пеевски да го използва сутрин, обед и вечер като обяснение за всички злини на света, а мисля, че точно в този един месец разговора трябва да е различен, защото изборите ще дойдат, ще минат и след това ще трябва отново да се управлява държавата и те, ако си нанесат някакви такива обиди, които преминават границата на всичко, не знам как ще управляват заедно. Отново ще трябва да се срамуват и да казват, че не са в коалиция, са в днес глобка, не коалиция и останалите глупости, които избълваха. Така че, може би сега е момента да карат малко здрав разум в говорителите си и водачите и да бъдат малко по-умерени и наистина да насочат разговора към политическото. За сега виждаме само черното, негативното и някакси мене вече ми изморено да слушам как Пеевски е цялото зло на планетата и ние трябва да се отървем с него. От него българския избирател има нужда от съвсем различен прочит. Той има нужда да види ясни, конкретни работещи мерки, с които живота му да се подобри. А до момента не ги виждаме. Да се надяваме, че в кампанията поне ще започне такъв разговор. Да направим първо, второ, трето, за да може наистина българите да се чувстват по-добре в собствената си държава. Разбрах ви. Избори две в едно. Преди, може би,
ако не се бъркам, около 5 години, пак имахме подобни избори с президентските, поправете ме ако греша. Тогава станахме свидетели на страхотна неорганизация, бих казал, на изборния процес. Да очакваме ли, както и вие казахте в началото на разговора, още от същото, въпреки че и Централната избирателна комисия, и Районната избирателна комисия казват, че не се очаква напрежение, но то, когато не се очаква, най-вероятно тогава се случва. Абсолютно. Как ще коментирате изобщо цялата тази ситуация? Да, когато така привидно изглежда, че не очакваме проблеми, точно тогава се случват. А иначе, наистина, винаги, когато изборите са съчетани в два избора, имало случаи с референдум, това са доста тежки за организиране избори. Няма нужда да се говори празнословие, че всичко е наред. Не, това ще бъдат трудни избори, тежки за организиране и трябва да се говори честно по тази тема. Откъде могат да дойдат проблемите? Много избиратели може и да се объркат за кого гласуват, защото все пак са два вида избори. Едните са за евровод, другите са за национален парламент. Може да се окаже, че избирател, който иска да гласува за парламента, да се обърка и да гласува само за евровод или обратното. Така че предстои да видим объркване дали ще има сред избирателите, въпреки че те вече хванаха, имаме няколко избора вече такива и мисля, че българският избирател ще се справи. Въпрос е хората, които организират изборите, дали ще се справят, защото и вие и аз спомним записите и находките от последните избори, видеонаблюдението, на какви чудеси се натъкнахме именно в Северозападния район. Така че по-скоро тук трябва да е организацията на ниво, МВР трябва да са си на мястото, ЦИКО и всички трябва да работят в едно, за да няма такива инциденти, които видяхме, да речем, в Габровица, в Борован и така нататък. Тук ще дойдат сериозните проблеми. Едни хора ще говорят, ще си уреждат някакви гласове при броенето. Тук е сериозният проблем и за този проблем не чувам никой да говори. И може да се окаже, че ние пак след края на изборите с вас ще гледаме някакви брутални записи от преброяване и ще трябва да коментираме това. Ще видим какво ще се случи. И за финал, вие и преди малко казахте, че след всички тези скандали, които се случиха в последните месеци, да не кажа година, може да се очаква отлив на избиратели. Каква очаквате да е активността на 9 юни? Избирателната активност, поне според колегите анализатори, които мерят електоралните нагласи, може би ще бъде наистина под 40%, което е ниска избирателна активност. Сега зависи от политиците дали ще могат да генерират енергия, да повишат малко ангажираността на хората или няма да успеят и ще стигнем до нови рекорди в избирателната активност. Силно се надявам да бъде по-висока, но по това, което ни показват политиците, е симптоматично, че много хора не биха си направили труда да отидат да гласуват на изборите, защото политиците наистина не предлагат нищо ново. Толкова доскочават на българския избирател, че много хора могат да предпочитат да си свършат някакви други дейности, а не да излязат да гласуват за изборите. Може би комбинацията, че са два избора, помага в някаква степен на продължаваме промяната, защото от изследванията, които виждаме, по-висока е процента, който ще гласува на евроизборите за продължаваме промяната, отколкото за национален парламент и може би ще дигнат и за национален парламент. Другите неща, които виждаме, не са оптимистични. Дано политиците се съвземат и да говорят ясни послания на българския избирател, за да може да се мотивира да отиде, защото близо 60% от българските избиратели не виждат нищо в това, което се предлага и те и с право не отиват да гласуват пред урните. Трябва да се потърси вход към умовете на тези хора и да бъдат мотивирани и да подкрепят някого. За сега не го виждаме.
Да, да, ще следим това, което ще се случи. Все пак едва няколко часа са минали от началото на предизборната кампания. Те първа днес партиите ще започнат откриването на своите така, кампании. Дали ще са черни, бели и какви ще бъдат, ще следим. Аз много ви благодаря за това включване. И аз ви благодаря. Хубав ден, докторе. Доктор Петко Петков от изследователски център Спектър, за това, което предстои да видим в следващите дни в рамките на предизборната кампания и в самия изборен ден. Сега правим кратко прекъсване, веднага след което продължаваме. Останете с нас. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всекиделник. На живо!